Часа и 17 минути. Добро утро на 4 декември. Както ви казахме преди новините в 10 часа, продължаваме сега с един разговор с млади хора, ученици от земеделската гимназия. Сега само да не им объркам имената или поне както съм ги записала, доколкото мога да си разчита: Вилиян Петков, Йоана Чолтеева, Димитър Мицев и Лиляна Дерибанова са тук, за да ни разкажат за едно, надявам се, интересно било за вас, гостуване и пътешествие до Страсбург. Добро утро първо! Добро утро! Здравейте! Да кажем сега за нашите слушатели, вие бяхте в Страсбург в почти в средата на месец ноември. За колко време и какво правихте там? Да видим кой е по-разговорлив да започне, след това се включват и другите. Значи ние започнахме едноседмично пътуване на 17 ноември, като посетихме различни градове от източна и по-скоро централна Европа. В Страсбург бяхме само 2 дни, като единия ден прекарахме в Европарламентът, където беше просто уникално. Разкажете нещо сега и за мен, и за нашите слушатели. Какво значи, уникалното? Искам да кажа, че за мен лично е огромно удоволствие това, че мога да говоря по радио, защото е едно от нещата, които винаги съм искал да правя. Супер, значи може да идваш тук да помагаш и през останалото време идва Коледа, може да реализираме ето една мечта на млад човек. Или отчасти сега се реализира в момента. Да. Значи, април месец, на 12 април, ние бяхме отбор от 7 души, който спечели регионално състезание, което се нарича Еврошкола. И бяхме в битка с училища от цяла, така да се каже, югоизточна България до Пернишка област. И нашето училище спечели първо място. По този начин ние взехме квота 25 ученика, т.е. 24 от нашето училище, заедно с няколко преподавателя, да отидем на едноседмично пътешествие до Европа и обратно. И да бъдем в ролята на евродепутати, или да бъдем наистина евродепутати, които да усетят от магията на това да си в парламента и да взимаш, така да се каже, важни решения за съдбата на Европа. И можем да приемем като цяло за нас като едно пътуване, изпълнено с много положителни моменти, моменти, които всички ще помнят, предполагам, дори тук присъстващите, и много приятелства, които създадохме. Дали беше в подготовката или дори в това самото пътуване. Моменти, които остават и наистина ще бъдат в съзнанието на всеки от нас. А за самото биване като евродепутат можем да кажем, че дава на хората шанса да мечтаят на това как да се развиваш и на къде да вървиш. Да видиш, че борейки се, трудейки се, работейки, може да се превърнеш наистина в един човек, който е на един висок пост и от който зависят много хора. Не говорим за иерархия, а за шанс. И за това да даваш на другите в това нещо. Но нека и другите кажат. Надявам се, че като казахте, че това може да мечтаеш и да реализираш мечтите си, един евродепутат, да кажем, защото ние живеем в България и тук малко по друг начин ги гледаме нещата, трябва да реализира мечтите на хората, които са го избрали, така че срещате ли се с някой иначе нашите, примерно, евродепутати? Не сме се срещнали с тях. Идеята беше да бъдем само ученици от всички страни и членки на Европейския съюз и ние да бъдем на местата на тези евродепутати. Да кажа честно, може и по-добър да е този вариант на определени моменти. Особено ако изпратят ученици в Българското народно събрание, сигурна съм, че с повече идеи малко по-добре ще стоят нещата, но слушам. Успяхме да усетим тази атмосфера, която е там, да се почувстваме по някакъв начин значими, да видим колко е важно. И колко е трудно, в крайна сметка. И отговорно, да. Имахме задача да дискутираме по належащите проблеми на Европейският парламент, на Европейския съюз, като например младежка заетост, проблема с разхищението на храни, миграция и интеграция. И трябваше да гласуваме, да изложим тези и съответно да гласуваме с електронно гласуване, като евродепутатите седяхме всъщност на техните места. Искате да кажете, че Европейския парламент е бил пълен с деца, в смисъл ученици от цяла Европа. А вие как се почувствахте, като идвайки от най-бедната стена в Европейския съюз, там общо взето вие, другите, които идват от другите държави, по един начин вие някакси иначе почувствахте ли се на равна нога с останалите? Да, аз лично емоцията там е толкова голяма, че изобщо забравяш всички предразсъдъци, които си имам относно
това откъде идваш и защо си там. Просто се сливаш с обстановката, с хората и правиш това, което трябва. Аз мога да кажа, че беше много интересно да имаме този шанс да представим България, защото в този ден ние бяхме лицето на България в Европарламента, пред тези млади хора. Това е тяхното впечатление, което остана от страната. Ние бяхме впечатлението за България и те ни приемаха наравно. Бяхме наравно с всички останали и беше изключително. А като сте дискутирали теми за младежката заетост, съответно младежката безработица, един от големите проблеми на Европа като цяло, и разхищението на храни, стигнахте ли до някакви дискусии, спорове, въобще дискутирахте ли, спорихте ли или бързо се разбрахте? Имаше всъщност, доста спорове. Първоначално трябваше да се разделим на отбори, например от всички държави, които ще дискутират за младежката заетост, отидоха в една стая, другите с разхищението на храни, миграция, интеграция и така нататък. Разделихме се в отделни стаи, започнахме съответно да дискутираме и за да вземем решение, кои в крайна сметка ще са нашите опорни точки и нашите аргументи по съответният проблем. След което всички отидохме в огромната зала, където заседават евродепутатите и по двама човека от всеки отбор излагаха своите аргументи. Пред множеството на младите хора, които са в пленарната зала на Европейският парламент. Но аз искам да обърна внимание на нещо друго. Може би на това, че разговаряйки с хора от други държави, които имат различен стандарт на живот, може би дори различни виждания за света, видяхме, че поне аз с хора, с които съм разговарял, че те са млади хора като нас и те мислят като нас. И те също мислят за една по-добра и за една обединена Европа. И до някаква степен проблема, който се насажда за това, че в Европа гледат по друг начин на нас, е от политиците, както и в България. Младите хора ни приемат наравно и ни приемат като хора, като хора. Да, и да кажем, че всъщност не само младите хора, хората навсякъде по света си имат своите радости и проблеми и понякога може да ни изглежда, че да речем германските студенти, ученици са супер безгрижни и там всичко им е уредено, но те си имат, сега да не се правим страдалците на Европа, както аз преди малко подчертах, че сме най-бедната страна в Европейския съюз, но факт е, че младите хора навсякъде имат мечти, имат желания, имат различни трудности, от еднакъв или от различен характер. Това посещение там по някакъв начин отрази ли се на начина, по който вие гледате на България, като сте видяли и сте били нейните представители на километри от тук, и даде ли допълнителни крила на мечтите да видите, че наистина нещата могат да се случат и за обикновените хора? Да, може би това нещо е в състояние да те събуди, да ти каже, че ако вървиш правилната посока и полагаш необходимите усилия, ти наистина можеш да стигнеш някъде. Може би е нещото, което може да те накара да се усъвършенстваш непрекъснато и да учиш езици, защото виждаш как те ти дават възможността и шанса да комуникираш с хора от различни точки на света, краища на света. И за това, че може би точно в нас е шанса да променим случващото се в България. Защото колкото и така да звучи дори от радиен ефир в момента, нещата тук не са добре, наистина. В българския парламент, дори в депутатите, които представляват България в Европарламента. Но ако ние запазим нашето моментно самосъзнание и отидем там, мисля, че наистина може да извадим България от състоянието, което е в момента. Добре, казахте приятели по време на подготовката на самото пътуване там, при срещата с толкова хора, млади като вас, намерихте ли така на приятели на този етап, не знам, но все пак запознанства? Всъщност една от задачите ни беше всеки един ученик да намери още 3 от 3 различни държави, т.е. трябваше 4 да сме от различни държави в рамките на половин час да решим една анкета, която имаше по един въпрос от всеки език, който се говори в Европейският съюз. Така че ние имахме точно половин час да се организираме и имаше този момент на разговори с най-различни хора от всички държави, членки на Европейския съюз. Казахте, че сте пропътували една така най-малка част от Европа, освен там. Какво друго видяхте, какво ви направи впечатление, къде на друго място успяхте да отидете? Пътуването ни беше така доста дълго. Първата вечер бяхме в Загреб.
след това в Залцбург. Минахме през Мюнхен, Австрия, Любляна и така доста други места обиколихме и общо взето навсякъде е разкошно. Аз съм удивена от това, което се случва в Европа. През цялото време стоиш и гледаш все едно си на някакво друго място, не в Европа и си мислиш, че си супер далече от България, всъщност не е чак толкова далече и има огромна разлика между местата, които бяхме и България. На вас останалите какво ви направи впечатление, смисъл, освен на посещението в Европейския парламент, пътуването, как видяхте нашите съседи и държави, които не са толкова близо до нас, но все пак живеем на един континент? Ами, може би така тръгнахме с някои предразсъдъци, че можем да не бъдем толкова харесани и да не получим много добро отношение. Обаче реалността не беше такава. Всичките нации бяха изключително мили, дружелюбни. Просто такъв е темперамента им. Така са възпитани, така живеят. Не случайно има такъв ред в техните държави и всичко е толкова добре организирано. Срещнахме се с страхотни хора. Така, обслужващия персонал, въобще хората по улиците, лицата, които срещахме и които ти се усмихваха, беше уникално. И може би, както тя каза, именно хората в различните кътчета от Европа, които срещнахме, дори е така на улицата, улични музиканти и обикновени хора, и тези спомени, които се създадоха, са и едно от най-ценните неща, които останаха от тази екскурзия в нас. Определено едно от нещата, които мен най-много ме впечатли, беше отношението на местното население към нас. В смисъл, влизаш в един магазин и отношението на хората към теб е просто страхотно. Посрещате с поздрав, обслужвате по най-добрия начин, по който можеш да очакваш. Знам, предполагам, че имате надеждата, че и при нас това може да се случи. Ние си имаме хубави страни, хубави неща, хубава държава в определени моменти и кътчета. Да, определено се обнадеждахме. Сега да не хукнете, като се вършите всички да не се върнете тук. В смисъл, нали, човек, това е хубавото, че сме демокрация, може да отидеш където искаш, където да ти позволяват възможностите, знанията, предполагам, като отидеш да учиш, но надявам се, че не ви е станала чак толкова, съпоставяйки България с другите страни, че да си кажете, сега завършвам, отивам да уча в чужбина и повече кръка ми няма да стъпи тук, освен по празници. Не можем да кажем, че не се влюбихме в всички тези градове и тези държави, които посетихме. Обаче факт е, че от това трябва да се научим, да видим какво можем да вземем и да го пренесем тук. Разчитаме на българското. Добре, ние пък разчитаме на вас, тъй като били сте до Европарламента, имате впечатление, имате, надявам се, идеи, имате още повече мечти и колкото и тривиално да звучи, във ваше лице общо взето е бъдещето на България, защото настоящето не е хубаво, но бъдещето винаги може да бъде много по-хубаво. Ами аз ви благодаря. Надявам се да имате още възможности да опознаете не само родината, да опознаете и нашия континент, защо не и други места, за да откраднете в добрия смисъл на думата още нещо, което може да се пренесе тук. Това бяха Вилиян Петков, Йоана Чалтеева, Димитър Мицев и Лиляна Дерибанов от Земеделската гимназия Климент Емирязев с разказа през техните очи за това до Страсбург и обратно в Европарламента, след което отново тук в България. Предполагам, сега отивате на училище. Желая ви хубав ден и успех! Благодарим!